Здравейте! Ние сме участници в изпълнението на дейности по проект Модернизиране на професионалното образование и обучение. Ние сме ученици от Държавно финансова стопанска гимназия Интелект, град Плевен. Аз съм Моника Николова. Аз съм Дани Първанов. Ние сме от специалност бизнес администрация с професионално направление Office Manager. В периода от 4 ноември 2024 година до 25 юни 2025 година ние проведохме нашето обучение във фирма EVCO, което е застрахователен брокер, и сега ще ви запознаем малко по-обширно с това, което сме научили през периода. По време на учебната практика учениците се запознават с дейността на фирмата, за структурата и организацията на застрахователния ни партньор EVCO. Акцент се поставя върху правилата за безопасност, трудовите взаимоотношения, управлението на персонала и взаимодействието с външната среда. Изучават се правилна форма на бизнеса, фирмената политика и факторите за ефективност и мотивация. Практиката обхваща и по-задълбочени теми по финансово-счетоводната отчетност, като Отчитане на капитал, дълготрайни и краткотрайни активи, стокови и материални запаси, доставки, клиенти, банки и застраховки. разглеждат се реални документи, стопански операции, счетоводни сметки и приложими счетоводни стандарти, които са характерни за застрахователният сектор. Ние придобиваме знания за съставяне на документи, работа с счетоводен софтуер и прилагане на икономически анализи, свързани с дейността на фирмата. Благодарим ви за вниманието!